Часът е 7:30. Участниците в къщата на ПМГ не знаят какво им предстои. През следващите 5 години ще бъдат изправени пред премеждия, които изобщо не са подозирали, че съществуват. Нека им пожелаем успех, защото ще им трябва. Здравейте, участници! Добре дошли в най-елитното училище ПМГ. От тук нататък ще се изправяте ежедневно срещу най-големите трудности. Ще се гмурнете в света на биологията и химията и ще изкоментирате най-актуалните въпроси. Кой ли печели ергена? Какво ли слагат в баничките в стола? Или има ли сапун в тоалетните? А сега не ме гледайте лошо, а се усмихнете. Забавата и лошите оценки започват да се трупат. Заповядай. Алекс, хубаво ли е кафето? Добре, че бяха тия се събудя. Добро утро. Може ли на меню? По-бързо гледай каква флашката чакаме. Ачо, може ли да ми направиш едно айс лате хипотермия? Мерси. Колко ти дължа? 8 лева за едно кафе. Толкова би било. Вземайте си го кафето, бе. Big Brother, това е безобразие. 10 лева да давам аз за кафе в училище. Върнете ми парите. Какво е това? Ти си ми дала пари, бе било. Колко бяха сладки тия катерички, Габи! Човек, луда ли си? Това беше като някакъв зоопарк. Глупости, бяха много сладки. Не мога. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Върх това, ако ми беше опикало джоба, на супа. Директно. Хейтор! Маняк, тази сценка се ляда. Тия на какви се правят? В смисъл, не се гледа, че за нищо не стоят, но отгоре на всичко и на ляда ще се правят. Направо много зле. Какво ще правим с тази концерт? Ние няма нищо все още. Да, човек. Кой няма време, брат? Няма. Айде чакайте малко. Ви, брадър, ай на кафе с нас. Толкова от къщата. Айде на кафе.